Здравейте, вие сте с още от деня предаването за новини, анализи и коментари. Ето какво сме ви подготвили днес. ГЕРБ след изборите. Какъв е прочитът на резултатите? Разговор с вицепремиера Екатерина Захариева. И още. Медиците и обществото ценим ли здравните работници? Гост в студиото доктор Иван Маджаров, председател на Българския лекарски съюз. И така, първият ни гост е Екатерина Захариева, външен министър, вицепремиер от ГЕРБ. Здравейте! Здравейте! С най-добър резултат сте на вота, но чувствате ли се победители? Първо искам да започна с честит празник на здравните работници и респект пред тяхната работа. Всички им дължим голяма благодарност и уважение. Сега на въпроса ви. Мисля, че резултатите са много показателни. Ние имаме 8% и половина разлика с втората политическа сила. За сравнение на изборите 2017, разликата между нас, когато отново бяхме първи и втория, беше 5% и половина. И ни подредиха, така ни подредиха избирателите. Това е демокрацията. Така че, да, благодаря на всички, които гласуваха и, разбира се, благодаря на нашите избиратели, които ни гласуваха доверие за пореден път, пети подред парламентарни избори, в които ГЕРБ е първа политическа сила. Но аз благодаря на всички български граждани, които гласуваха, независимо за кой. Но пък сте 300 000 гласа по-малко, ако трябва да правим сравнение, с което вие започнахте. И от друга страна, партиите от протеста се заявиха за първата политическа сила. И затова се питам колко сладка може да е всъщност победата, която обявявате. Вижте, ние сме първа политическа сила, пак казвам така, ни подрежат избирателите. Не мисля, че... Видяхте ли вота в чужбина? Сънародниците ни там ви наредиха непосредствено до партия Възраждане, БСП, дори до партията на Васил Божков. Вота в чужбина го видях. Видях и вота в България. Той не се дари на вот в чужбина и вот в България. В крайна сметка резултатите се обявяват от Централната избирателна комисия и така както ни подредят нашите избиратели, българските граждани, така се обявяват. Вота в чужбина и искам да благодаря тук на колегите от Министерство на външните работи и от всички доброволци от българските общности, които направиха възможно в пандемия да имаме безпрецедентен брой секции. И така, че те пак се оказаха да недостатъчни. Добре. Видяхте опашките, видяхте, че останаха наши сънародници, които не успяха да гласуват. Понеже отваряте тази тема да я доизчистим, да коментирате, ви моля за проблемите, които се явиха. Трябва да отчетем и това, което се свърши. Разбира се, че не е приятно, че имаше хора, които не успяха да гласуват. Опашки имаше и в България. Трябваше да се спазва дистанция, трябваше да спазваме мерките на властите. Беше много важно това, защото имаше случай, аз получих информация, че се наложило полиция през деня да призовава българските граждани с мегафони, да спазват дистанция, така е, да носят маски и така нататък. Това така, е едната страна на въпроса. Нали остават си проблемите с това, че са били недостатъчни секциите, за това, че останаха хора, които не можеха да гласуват. Това са част от проблемите там. Повече почти от миналия път. Проблемите тук вече ги чуваме от вашите опоненти. Отново се говори за поправяне на протоколи, за съмнения за контролиран и така нататък. Това как коментирате? Вижте, първо беше преди изборите, че ние ще направим всичко възможно, за да нямаме достатъчно брой секции в чужбина. Имахме с 100 секции повече от миналите избори в чужбина. С 100 в пандемия. Ще дам един пример. Франция отложи техните избори местни за местните власти, разреши нашите. Имаше много спекулации как ние ще направим всичко възможно да ограничим. Напротив, почти 70 000 са повече хората, които са гласували в чужбина. Разбира се, че част от тези, които не са доволни с резултата, и още преди изборите се опитаха да създадат някакви съмнения, но те са, тези партии тоест, са в парламента. Тоест, твърденията им сега за някакво преправяне на протоколи, за опит за манипулация са неоснователни. Те си ги обясни. Това, че има грешки в протоколи, те са поправени, но означава, че резултатите са различни. Да, протоколите бяха осложнени. Ние направихме една пресконференция. Не бяха това изискванията в закона. Да, предполагам, че е било трудно на членовете на секционните избирателни комисии да попълнят тези осложнени дълги протоколи с повтарящи се числа, но това не означава, че има някаква манипулация в резултата. В крайна сметка, вие преди малко казахте, че и хората, които опозиционните партии, които така са се обявили за победители. Така, как така, нали, хем има манипулация, хем те са победители.
В нощта на вота чухме премиера, който поиска и предложи да се направи широк експертен кабинет. Думите му бяха на война като на война, обаче аз ви предлагам мир. Днес обаче чуваме, че всъщност ГЕРБ ще приемат мандат и ще направите кабинет. Война ли е това? Първо не, да уточним. Напротив. Вижте, и в първото му изказване в изборната нощ и сега той показва, че ние сме отговорна политическа партия. Така ни наредиха избирателите. Ние сме длъжни да покажем уважение и отговорност в тази тежка ситуация и да предложим кабинет. Ако какъв ще е този кабинет? Кабинет на малцинството? Отново ли ще се опитате да прокарате идеята за експертен кабинет? Какъв, кажете? Или ще търсите коалиционен партньор? Това ще бъде кабинет от хора в нашата партия. Ние имаме достатъчно експерти. И това, че си политик, не означава, че не си експерт. Съжалявам много, но тогава, когато се явиш на избори, тогава, когато искаш да управляваш тази държава и станеш министър, ти ставаш или депутат, ти ставаш и политик, защото ти трябва да предлагаш политики на хората. Това е политиката. Добре. Така че едното не пречи на другото. Тоест, вие ще предложите кабинет, който ще бъде съставен изцяло от... От експерти политици. Но ние... На аз се чувствам и експерт. Само вижте, на ГЕРБ. Аз съм политик, но аз се чувствам експерт да, в който област. Да, разбирам ви. Той едното не пречи ГЕРБ на другото. Само на ГЕРБ ли ще се защита? Да, ние ще предложим кабинет на ГЕРБ. И за какви политики тогава говорим, ако изобщо ви какво подкрепят? Значи за какви политики? Ако изобщо ви подкрепят и за възможността и парламента, това ме е работа на малцинството. На чия подкрепа друга ще разчитате? Ние подаваме ръка, ние показваме отговорност. Нашите избиратели ни гласуват за пети път доверие. И този път разликата е с 8% и половина повече от втория, за разлика от миналия път, когато беше 5% и половина втората. Да, правим анализи и наистина имаме по-малък брой избиратели. Тогава имахте коалиционен партньор. Да, за съжаление, нашите коалиционни партньори не са в парламента. Те се явиха разделено и не са в парламента. Има ли някого, на който може да разчитате според вас в рамките ние на... Ние имаме много ясна предизборна програма, много подробна. За разлика от... Имаше други, които аз лично не съм успяла да прочета, защото не я видях изцяло предизборната им програма. Не искам да влизам. Аз поздравявам всички, които успяха да убедят българските граждани, преминаха 4%-овата бариера и са в парламента. Аз не искам да деля избирателите на едни или други. Това са български граждани. Едните са гласували за нас, гласували си доверие за пореден път и ние няма как да ги предадем, като не направим опит да предложим кабинет в тази трудна ситуация. Но ние ако парламента как... и другите политически партии и другите депутати не гласуват и не подкрепят кабинета, който ще предложим с политиките, които предлагаме, тогава това е конституционната процедура. Президентът ще връчи мандат на втората политическа партия в парламента, партията на господин Трифанов, и той ще предложи кабинет. Надявам се. Няма да избяга от отговорност. Защото е много лесно да избягаш от отговорност. Кабинет... Много по-трудно да поемаш такава. Кабинет с Бойко Борисов като премиер или без Бойко Борисов като премиер? Премиерът много пъти, още преди си спомняте време, е показал, че иска да бъде обединител. Така че така има сериозно намерение да се вземе с партията си. Така че по-скоро ще предложим кабинет с друг министър-председател, но това не означава, че това не е кабинет на ГЕРБ. Кой би бил този? Нямаме обсъждани още имена и не мога да ви отговоря кои ще бъдат министрите или кой ще бъде премиера. Тоест... Но премиера показва и той не иска да всява разделение. Всъщност той днеска пак подаде ръка. И в изборната нощ и сега. Как подаде ръка? Подаде ръка? Като кажа... Като хвърлихте по-скоро... Следва... А не беше ли по-скоро хвърляне на ръкавицата и предизвикателство? Не. Това беше подаване на ръка. Когато правиш политическа партия, когато се явяваш на избори, ти ставаш политик. Господин Трифонов е политик в момента. Неговите сценаристи, актьори, журналисти и други членове в избирателните му списъци и в листите и в момента избрани за народни представители са политици вече. Добре. Така че ако вторият... хората им гласуваха доверие, техните избиратели гласуваха за тях, той има наистина добър резултат, втора политическа сила е. Ако народните представители и политическите партии в парламента не гласуват предложения от ГЕРБ кабинет, това повелява Конституцията. Връчва се мандат на втория и ако той има отговорност към неговите избиратели, е редно той да предложи кабинет и да
защитава и да предлага политиките, за които се е борил. Само преди да продължим в тази посока, в която много бързо тръгна мисълта ви, моля ви само да ви върна на това. Вие казахте, че следващия кабинет, който ще предложите, няма да бъде с премиер Бойко Борисов, ще бъде с друг човек. Ще бъде ли той член на ГЕРБ, част от ГЕРБ, или ще търсите някой експерт близък до ГЕРБ? Не сме обсъждали още имена. Пак казвам, премиера много пъти е казвал, че той иска да обединява. Но това не означава, че това няма да бъде кабинет предложен от ГЕРБ. Пак подчертавам. Добре, понеже за втори път казвате, че премиерът иска да бъде обединител. И за трети път ще ви кажа, не сме обсъждали още имена. Разбрах ви и не ви питам за имена. Чакаме. Да. Ние още не знаем всъщност дали ще има кабинет, дали ще го направите или не. За имена ще питаме, колкото и да сме любопитни, за сега ще търпим. Обединител на няколко пъти казахте. Точно. Обаче към момента не се ли получи на практика точно обратното? Обединихте всички срещу себе си. Като в една кръгова отбрана, не се ли чувствате така? А тогава защо бягат от отговорност? Кой бяга от отговорност? Всъщност до момента ние не сме чули втората политическа партия и политическа сила и нейния лидер де-факто да заяви днес едва каза, да, че има конституционна процедура. Всъщност днеска премиера описа конституционната процедура. Да, и господин Трифонов във Фейсбук мандата, напиша, ще си спазва конституцията, да, връчва се мандата на първия. Ние предлагаме кабинет, не бягаме от отговорност. Ако не се гласува, което най-вероятно ще стане, връчва се мандата на втори и то е редно да предложи кабинет. Ако господин Трифонов предложи кабинет, вие ще го подкрепите ли? Ще го гласувате, ще го подкрепите. Ще подкрепим кабинет на предложен от господин Трифонов. Тази идея, която днес чухме за 10 депутати, които така щедро предлагате да подкрепят. Може 20 да са. Това беше това, което премиера каза. Ние сме готови. Ма някой иска ли ви помощта? Иска ли ви някой помощта? Вижте, това, ние сме депутати. Ние сме политическа партия. Ние носим отговорност. Ние считаме, че абсурдно тогава, когато искаш да спечелиш избори, защото те се вияват всички с такава заявка, искат да правят правителство. Когато ти се явяваш избори с такава заявка, избирателите ти отрежда да бъдеш втори, не трети, четвърти, пети. И конституционната процедура казва, връчва се на втори и той предлага правителство. Ние сме готови, за да не тласнем страната в нестабилност, за да не предизвикаме избори след избори, докато ни хареса резултата, защото аз това чувам. Не ми харесва резултат, искам по-висок или по-някакъв друг, дай да ходим на избори. Да, ние сме готови с 10 или 20 народни представители да подкрепим кабинет, ако не им стигат народни представители за правителство, предложени от господин Трифонов. Вие бихте ли се съгласили, ако премиера каже, вие да сте една от тези 10, например? Аз считам, че няма никаква логика при положение, че може да се направи кабинет в този парламент и моят отговор е да, бих. Бих подкрепила такъв кабинет, бих гласувала, разбира се, не означава, че бих подкрепила всеки един законопроект, след което тези, които отговарят на нашите политики и тези, които са добри за България, да, бих после, но не всеки, но бих подкрепила правителство и бих дала шанс най-малкото, дори към уважение към техните избиратели. Крайна сметка, те се явиха на избори с заявка да управляват. Да, и не са казали, че няма да приемат. Не са казали, не сме чули до сега, че няма да приемат мандата и не сме чули, че няма да поемат тази отговорност. Така че може би говоренето в тази посока може би не е много коректно. Обаче днес ми направи впечатление. Понеже ви няколко пъти ме попитахте, искали ли се ви искали. Вижте, това е парламентарната процедура. Да, питам дали някой според вас разчита на вашата подкрепа. Ние като партия сме взели решение, че бихме подкрепили правителство, излъчено от политическата партия и от господин Трифонов. Защото считаме, че е важно да има стабилност и парламент. Защото считаме, че така работи демокрацията. И защото уважаваме нашата конституция. Тогава, когато не сме успяли като първа политическа сила за пети път да направим кабинет, редно е да дадем шанс на втория. Разбирам. Днес ми направи впечатление на аналогия и напомняне, което господин Борисов направи с кабинета Орешарски. И си спомних, че всъщност той имаше предвид, визираше съдбата на кабинета. Да, Орешарски. Обаче последния път, когато спечелихте изборите, но не взехте и загубихте властта, беше през 2013. Върнахте се година по-късно. Същия сценарий ли сега очаквате да се разиграе? Тогава беше малко по-различно в интерес на истината. Тогава ние не подкрепихме кабинета на господин Орешарски. Всъщност тогава ГЕРБ беше също безапелационна, направиха скрита коалиция, бих казала. Ние нямаше как да подкрепим това. Ситуацията в момента се наподобява на следното. Първата политическа партия е с сила за пореден път.
Така, всички до момента обявяват, че не биха подкрепили наш кабинет в никаква конфигурация, дори нали, независимо дали са чули или не или имена. И ние сме отговорни. Ние казваме да, обаче този път считаме, че особено в криза, в пандемия, в ситуация, в която не знаем какво и доколко ще продължи това нещо, в ситуация, в която наистина тези мерки трябва да се взимат и понякога ние имаме нужда от парламент, ние бихме дали шанс на господин Трифонов и неговата партия да излъчи правителство и да подкрепяме разумните му политики. Ако са неразумни, не бихме. Сега, казвате, нови избори не са решение. Между другото, правителство на малцинствата има в света. Това не е някаква така неизвестна ситуация до момента. Време и България, и политиците в България, освен ГЕРБ, да поемат отговорност, това бих казал. Притеснявате ли се от нови избори? От това, че може би протестният вод би набрал повече сила? Това е другата опорка, която върви. Или имате някакви опасения от евентуално служебно правителство, редено от президента Радев? Това са единствените избори, петите по ред, парламентарни, които печели ГЕРБ и в който правителство на ГЕРБ е редовно. Всичките останали избори, четири, които печелила ГЕРБ, е било при служебни кабинети, три от които при служебни кабинети, един при които при тройната коалиция, да припомня, 2009 година. Така че всякакви опорки от това, че се притесняваме от служебен кабинет, от това, че се притесняваме от предсрочни избори, просто звучат несериозно точно за нас. Защото ние наистина сме единствената, която... Ние също за първи път печелим, за пети път, с много сериозен процент резултат напред. И между другото и в гласове е много по-голям резултат от този път. Не само в проценти. Тоест, ние този път имаме почти 300 000 гласа повече от втората политическа партия. Миналия път имахме около 190 000 гласа повече от втората политическа партия. Така че, нито се притесняваме от служебен кабинет, нито се притесняваме от пресрочни избори. Притесняваме се обаче за това България да не се тласне в една несигурност и то в ситуация с пандемия. Защото пък за първи път се случва да правим избори. Кое би било несигурност? ГЕРБ да не е на власт ли? Не. Да влеземе в избор след избор. Израел прави 4 пъти избори, при които резултата се предлага. Точно това щях да кажа, че ние пък не сме единствените и прецедент не би било. Това е демокрацията, обаче по-скоро не му харесва на някой резултата, счита, че би могъл да вземе повече. Той си прави тънките сметки, според мен, без български избирател, ще кажа без кръчмария. Не се знае при следващи пресрочни избори, е сега след няколко месеца, партиите как ще се явят, дали нашите коалиционни партньори няма да се явят заедно. Разбирате ли, малко по-скоро някой друг си прави тънките сметки, не ние. Защото ние де-факто, да, не са длъжни, така считат на конституционната процедура, че ще говорят, но в крайна сметка се дължи уважение към тези хора, които не са малко, които са гласували за тях и очакват те да кажат какво мислят да правят. А защо отново се завъртя така за политическа, може би, употреба. Не знам темата за Велико народно събрание и промяна на Конституцията. Това, което каза премиера, е, че ако има смисъл от пресрочни парламентарни избори в момента, смисъл е тогава, когато те са Велико народно събрание. Защото чувам, че пак някой не се опитва да тълкува думите, но той беше много ясен според мен днес. Той де-факто избори конституционната процедура и каза, ако има смисъл от предсрочни парламентарни избори в момента, той се за Велико народно събрание, нали, точно партията на господин Трифонов, самия господин Трифонов, искаха мажоритарен избор. Сякаш се опитвате да изместите фокуса от централната тема и както чуват критики към тази идея и към тези думи, сякаш се опитвате да печелите политическо време. Вижте, това е пълен абсурд. Това е другата опора. Какво значи политическо време? Конституцията е ясна. Чакаме обявяването на резултатите. Всичко е в ръцете на президента Радев. Той още в понеделник или вторник може да свика Народно събрание. Ние подаваме оставка пред Народното събрание. Министри в оставка сме, докато президента не връчи първия мандат, втория мандат. И ако не може втория, третия мандат. Така че ние няма какво политическо време. Може би се прави аналогия с август месец, когато отново за първи път всъщност се завъртя тази тема. И тогава също по този начин нещата бяха конструирани. Това, което каза премиера днес, беше доста по-различно. Тъй като протестите бяха, искаме Велико народно събрание, искаме генерална промяна, самия господин Трифонов и неговата партия подкрепяше тези протести, самия президент също. В момента това, което той казва, е следното. Ако има логика да имаме пресрочни избори в момента, то са за Велико народно събрание. Нали, партията на господин Трифонов също даваше заявка. Мажоритарни в два тура. Да, изборите за Велико народно събрание, 200 депутата са мажоритарни. Президента Радев каза, че е готов да внесе конституция. Това, което днеска той каза, ето нека да не е. Заявките бяха, не, ние няма да гласуваме вашата конституция. Нека да направим избори за обикновеното народно събрание и следващото обикновено народно събрание да гласува проекта на конституция. Това каза днес премиера.
Добре, финал. Финал на този разговор. Благодаря ви. И аз ви благодаря. Останете с нас, вижте какво следва. Медиците и обществото, ценим ли здравните работници? Гост в студиото доктор Иван Маджаров, председател на Българския лекарски съюз. В студиото вече е доктор Иван Маджаров, председател на Българския лекарски съюз. Деня на здравния работник, здравейте! Здравейте! До празник ли ви е? Е, не много. Както се казва, честит празник. Благодаря. Макар и в много особено време, празник по време на пандемия. Имат ли българските лекари повод и възможност да се почувстват признати, почетени, горди? Със сигурност могат да се почувстват горди. Аз ги поздравявам още веднъж всички колеги. Поздравявам ги за тяхното вдъхновение, за това, че са все така упорити и вдъхновяващи младите и предаващи опита си на тях. Обществото в последната година видя, че може да разчита на нашите лекари и нашите медици. Те се гордеят с това и днешният ден беше един от тези дни, в които наистина видяхме, че признателността към нас е за свидетелство на масово навсякъде в цялата страна. От какво има нужда българския лекар? Най-вероятно вече изводите са на лице. Точно от това, което днес видяхме, защото аз коментирах и с други колеги през днешния ден. Всички са на едно и също мнение. Всички казват, никога до сега не сме получавали толкова поздравления в съобщения, SMS и при социалните мрежи. Това стопля сърцата и дава стимул, осмисля това, което правят колегите. Имало е разговори, сме имали поводи, за съжаление, в които сме говорили за това, че лекарският труд е бил подлаган на съмнение, на критика, за това, че е скъсана връзката между пациент и лекар. Тази пандемия, тази криза промени ли нещата? Със сигурност ги промени много в положителна посока, но трябва да отбележим, че лекарската професия е таинство, което винаги ще предизвиква това и такива реплики за дали добре е свършена работа или не, ама защо точно така решихте. Наистина, не случайно филмите за лекари са много интересни и се следят с интерес от публиката. Таинство, казвате вие, но какво обяснявате на младите си колеги, които напускат страната и търсят таинството другаде? Те са свободни граждани на Европа. И така, ама ние губим ценни кадри. Да, точно така, но не бива да разглеждаме нашите млади хора като за крепост население. Ние трябва да им осигурим позитив, трябва да им осигурим предимства тук, за да останат пожелания, а не просто да ги обвиняваме, защото са заминали. Защото има много случаи, в които наши колеги и не само в здравеопазването са заминали в Европа, по света и после прославят държавата. Не е ли така? Вие казвате да ги виним. Ние не ги виним, не искаме да ги запазим в България. Начинът да ги запазим е като създадем по-добри условия за работа в страната. Още по-добри, отколкото в момента, защото сме в свободна Европа и няма как да затворим границите. Пак ли опряхме до пари? Тръгнахме от лекаря и винаги като се заговори за здравеопазване, май пак стигаме до пари. Не само, въпреки че здравеопазването е скъпо. Навсякъде по света парите за здравеопазване достигат дори и в най-богатите държави. Това е така, защото за да станеш лекар, трябва да мине практически около една четвърт от живота ти. Не по-малко, от 26-7 до 30 години, чак тогава се оформя лекар с опит и самочувствие, че може сам да лекува. Добре, но вие казвате скъпа. Всяка година се дават все повече и повече пари за здравеопазване, обаче ние пак сме недоволни. Това не е така. Дават се същия процент, който се дава всяка година. 4,2% от брутния вътрешен продукт. Не е ли вярно, че сега здравеопазването тази година? Например, ще имам много повече пари, колкото изобщо е имало. Развеселявам ви с въпроса си. Ако на вас ви трябват 100 лева тази година да преживеете и на другата година ви трябват 110 и получите 110, това не означава, че сте повишили своя доход, просто защото се е вдигнала инфлацията и потребностите са ви по-големи. Има повишение, когато процентно от общия бюджет, заделят повече пари за вас. Това е истина. Големият въпрос обаче тук не е ли как тези 110 ще бъдат разпределени? Разбира се. И дали не изтичат някъде? Затова ние казваме, че трябва максимално бързо да се въведе
на електронизация, информационни технологии, които да ни дават оценка на продукта, който дава здравеопазването. Ние не твърдим, че трябва да се наливат пари в неефективни структури. Кои се оказаха слабите места? Казвате електронизация. Кои се оказаха слабите места? Големите пробойни, които още повече се видях сега по време на тази пандемия? Всички знаят, че неравномерното разпределение на кадри и възрастовата структура на кадрите в България са тези, които, с които ние се сблъскахме най-остро и болезнено сега. Защото практически ние нямаме резерв. Ние нямаме резерв. Всички са в боя. Всички лекари, които имаме налични, дори и в пенсионна възраст работят. В някои региони само пенсионери са останали да работят. И това трябва да свети като червена лампичка на всички политици, които започват сега. Те първа или ще управляват в следващите години, защото няма как да решим проблема с мерки, които са за един или два месеца. Сега ще дадем 1000, 2000, 5000 лева. Няма на кой да ги дадем след една година. Казвате, всички са в боя и аз веднага направих асоциацията, че всъщност оръжието, което за сега имаме в този бой, ни е ваксината. Точно така. Обаче май и тук се объркаха нещата. Има ли така някоя точна дума, която сега ви идва в съзнанието, с която да опишете ситуацията с вакцинационния план? Ами, точната дума е, че очакванията не се оправдаха. Това е моята дума, защото провал ние имахме... Провал ли търсите? Да кажете или? Провал в какво? В това, че очаквахме, че ще има в първото тримесечие 1 милион ваксини, а те не дойдоха. Това не е ли провал? В целия свят няма и в Европа няма. А не се ли оказа някак, че най-уязвимата група всъщност останаха невакцинирани? Възрастните хора. Вакцинираха се млади, които можеха да стоят на опашки и да чакат на зелени коридори. Имаше вариант да вакцинираме първо възрастните хора и тогава щяхме да оставим медицинския персонал по-назад. Но практически се прецени, че... Не, никой не спорва правото на медицинския персонал да бъдат първи. А, вие ми говорите за което се случи в последният месец. Да, да. Аз ще припомня какво се случи в последният месец. Имаше един период, в който бяха пристигнали около 180 хиляди ваксини, мисля, ако не се лъжа, на AstraZeneca. И общественото мнение беше залято с едно такова усещане, че едва ли не няма никога да тръгне вакцинацията. Положителното на зелените коридори е, че показаха, че желанието на българите да се вакцинират е повече, отколкото се предполагаше. Сега вече би трябвало да се тръгне към една масова вакцинация. Знаем, че всяка седмица ще идват. Очакваме тази седмица да дойдат още много от Pfizer и Moderna. Те ще бъдат разпределени и на личните лекари, и на вакцинационните центрове. Да, вчера видяхме опашки от лични лекари, да, които стоят за по 20-тина дози на практика. Ще ви кажа направо какво трябва да се случи, пък ако искат да ми слушат. Какво? И защо не се случва? Не трябва да ходят лични лекари в рези, трябва държавата да уреди въпроса с автомобили до отделните общини да се карат ваксините. В една община малка има между 15 и 20 общо практикуващи лекари. Какъв е проблем, ако с кола на Министерството на вътрешните работи или на рези, и изобщо държавата има много ресурс, която взима от рези ваксините, които се полагат на общините, разнася ги за един ден, колегите отиват и си ги взимат от съответната, да речем, общинска болница или от кметството, от хладилника. Аз не мисля, че трябва някой да съобщава на лични лекари, моля ви, явете се в рези за ваксини, защото те са 4500 човека. В България има 30 рези. Ако видим, че 4000 човека трябва да се изправят при 30 резиите, особено пък в София, където е една трета от общо практикуващите, е категорично, че ще има опашки. Не трябва да има опашки от тук нататък. Добре, вървим към финала на нашия разговор. Как да го завършим в днешния ден? Да го завършим така. До година по това време вече да не говорим за COVID, а да говорим за нещо много по-добро и по-спокойно за нашето общество и за нашите медици. За реформа в здравеопазването. Е, тази думичка е доста изтъркана. Смятам, промяна. Че да, промяна е по-добре. Добре, да говорим за промяна. Обаче не само да говорим, защото с вас, а и не само с вас, от години си говорим. Затова и тя не се случва. Има на други места, където трябва да се говори. Експертите трябва да седнат и да говорят, защото другото е само политика и виждаме, че има констатации на проблеми, но решение на проблемите много малко хора дават. И всички чакаме тези решения. Благодаря ви, доктор Иван Манджаров, председател на Българския лекарски съюз. Благодаря ви. Така се разделяме до утре, веднага след новините в 18.